Ала хора, вече сме втори епизод на тази игра. Днес видеото ще е по-дълго, защото вчерашните видяхте и по 10 минути, че ги снимах, защото нямаше, не знаех друг избор. Сега започваме втори епизод. Нали помните, че вчера бях на това ниво? Се съм концентриран. Как не ми скочи тъпо нещо? Майко! И продължаваме, хора. Айде, какво става? Защо? Браво, брат. Това не се нарича. Браво на мен. Сигурно не сега ще умра. Да. Кой казах? Днес ще играем баба Грани. И само призната бабата само, защото не съм свикнала така на гледате. И бабата, затова така направих, че играем. Две игри толкова ще играем, две игри. Не знам колко, поне малко недълъг типа. Днешния ще е малко по-дълъг. Как ти го скочи, бе? Как сте докосна до там? Не. Не, това ще го участвам. Втори. Браво е, мам. Доналд Тръмп. Какво отключах? Хора, отиваме вече и на трето ниво, малко да го видим това. Нали? Какво? Как? Нали? Как си играе трето? Как бе, хора? Не. Ние сме си минали първото още, бе. Ние още първото не сме си минали пък. Майко! Системата за случайно разпределение на дела в съдебната система. Висшият съдебен съвет реши да прекрати договора до сегашната фирма, още
че след ужесточен часов онлайн дебат Висшия съдебен съвет реши аудиторите да представят резюме с констатация. Продължаваме. Имаш просто реклама за това. Опа. Хора, сега ще паузирам видеото на Изтегля баба Грани. Хора, продължаваме с клипа. Да започваме сега баба Грани. Мен малко ме е страх, ама. Бегай. Бегай, бегай. Сред тях и Александър, който работи в австрийска компания и в независимата гражданска медия Държавник. Преди да отиде на работа, отстрани изгори чисти в автобусите. От сутринта сме дезинфекцирали сигурно над 30 автобуса вече, може и повече. Така че това е до известна степен осигурява сигурност за хората, които ще ги използват. И това дава и примера, който е към другите, да се включват и те. Няма говоря, защото концентриран съм към играта и не мога да говоря в момента. Толкова по-лесно ще справим с ситуацията и така можем също и например на възрастните хора или на тези, които нямат нашата енергия, нашето време, за да можете да живеят на по-безопасна страна. Трябва да пълня вратичката. Бегаме, бегаме. Имаме чино. Вземаме чето. Къде е баба Грани? Отворля в тебе. Те си записват данните, след което ние взимаме данните от контактния център, обаждаме се на доброволците, но се радваме, че има много млади и активни доброволци. От днес можем да инсталираме на телефоните си и безплатното приложение. По-тъсното. Вижте, тя има вида. За доброволческа дейност в борбата с COVID-19. Всеки ден се обработват спирките и пешеходните подвези. Към водата, с която се мие в София, са прибавени и дезинфекциращи препарати. Освен улици и булеварди от столичния инспекторат ще дезинфекцират и кожите за буклук. За новините на Нова, Живко Константинов. Запасяването с туалетна хартия вдъхнови финландски пекари. А COVID-19 даде повод на френски сладкар да измисли нов десерт. Предприемчиви пекари в Хелзинки се спасиха от финансов крах заради пандемията, като направиха торти, които изглеждат като могла туалетна хартия. След като в началото на кризата всички поръчки са отменени, се ражда експеримента. Тортата с увесено тесто, мус от пасирани плодове и бял фондан е поръчана няколко хиляди пъти и вече се е превърнала в хит в социалните мрежи. За да смогне с поръчките, пекарната е наела още двама сладкари. Един френски сладкар има необичаен поглед към коронавируса. За да разведе обстановката в пандемията, той превърна COVID-19 в апетитен шоколаден десерт. Сладкишът е украсен с традиционните шоколадни яйца, които обаче са аранжирани така, че да наподобяват вируса, който хвърли в ужас целия свят. Повечето клиенти са харесали необичайното чувство за хумор, но сладкарът признава, че не всички искат да си купят този десерт. Бой между две мишки в метрото в Лондон стана хит в социалните мрежи. Използвайки напълно пустите спиртни зачаси и гонят на спирт Нотли Хил в западната част на британската столица. Заради нетипично обезлюдените платформи, мишките са честа гледка в подземната железница. Пътуванията са спаднали с 70%, след като властите наложиха карантина. Благодарим ви, че научите на моето
Мамо, свършиха ли? Да. Той стана стар, той беше боксер. Ами, как? Долу-горе малко трудно, но се прави. Ходим до обяд на работа, после храстко имам. Някога има и тук нещо. Така, рано ставам, аз съм сутре трудна. Така, този епизод няма много. Ами не, аз се връщам с единство, да тръгвам по-рано майка става, да мога той да му после другите студена да уча. И да мога да му помагам, защото му при класната фотоведи с две са по-важни, сутринта уча с баща си. На път години и половина и иначе ако нямах поне училище, тя като легне, аз слагам да ляга и да легна поне малко, че да е Че не добре. виждам. Ма аз с него се занимаваме. Вот. Тук е мисълт. Не, Да има някаква част за колата. всяка. Вот аз ги направила на нищо тези неща. Не долу-горе да ти кажа. Добре, сега не мога да кажа, че нещо много силно, но то, нали, сега е такова и положението, нали, хората карантина, па няма толкова. Ама да, ако ние да си избием разходите, нали, въобще не казвам, че ще печелим сега, но поне от нашия джоб да търся за найеми, нали, да плащам. И това да е, зато и ходим там, аз не така тръгвам към 12 на 1 часа. А и тя майка ли си не, майка до 2 часа и тя се прибира. Аз тъй съм ми казала сега. Да, Игор гледа децата много добре даже. И това на работа, той да дойде вечера, ма вика ще се върна още малко, даже че се работи още малко. Да, съм чувствам, ще дойде. Аре бе, бъгнах Не това. знам да до кога ще Хора, бъгнах. ти му казва, че има 7 дена, отпускам към него, че това е 5 дена. И в понеделник искам да оцените 7 дена ще му свършат, дали поне цялата другата, нали, ще може да такова. То, нали, вече петък, събота, неделя, понеделник, там Великдена като е. Почивно са. Вей, направо. Но се Трябва изплаших. четвъртъка. Тя беше и там, аз нещо бъгнах тук И и ако може, нали, там нещо, дори да им не нещо бъгнах и да съм влязъл пред да е цяла седмица, плюс хлебоглот. понеделника, който е За това. Великдена. Така ще е по-добре да мине още. Да, малко така. време. Ама той О, не съм тая, тук ще... пак се връщаш. Ко се връща? Пак не съм спуснал нещо. Дайте лайк за това видео, защото тая е напълно получела. Да, ние иначе катираме там, аз въобще не става с майка само, но вече Айде, вътре бе. влизаме и с никой не такова, аз даже не с клиенти имам доста. Все още сме на първи ден. Той ходи сервиза, аз даже всеки път като се дойде викам, идва и е дошъл или някой пред теб, нали такова, той вика, не, аз се учим, затварям вратите, да се работя, ако принцип никой не ходи там, се изчепи. Вай, чай си карах ангелите. Няма, да, нищо. Майко. Вай, ден втори. Да. Не си играй повече игране, затова че си играем трета последна игра. Ми то как не се казва, че Чай, камерата тук. Те пак и Аз съм бе, аз имам най-сепия тук, не е най-даже Майко. бях на магазина от София. Ха-ха. Сега тук
Помните вчера, че ни спана тук една картичка, не помня. Взехме, ама не тук взехме, ама не, отколкото аз помня. Канте, този няма кой. Няма канте 97. Абе, казвам, навържим малко кемите проне канте. Сом, бос, комади, Кристиан Серикс, Дона мати, Мадонна, хора, помните миналия драфт се получи горе-долу, дано не стане нещо, не ни дава постоянно гадни играчи. И вратар Давид Де Хея, Алисън тук взема, 189 драфт, брутално. Той. Там стои, да, и той си е такова, да се пази, ти си е такова, не така. Притеснява се, да. Златен ги бахина за Джо, ма не. Санеде. Сане го пускам тук, защото няма гади. Артур, не. Артур е брутална карта, няма как да го изпусна. Това е брутална карта просто. Да, тук е един слабак ми дайте. Той ни даде. Не. Той ще дигне, нали? Да. Тази карта. Ми мисля, че трябва да се получи уникално. Айде хора, да се премятаме към драфта. Да. Звездата на Лудогорец Калви Оливера обяви от Германия отлична новина за борбата с COVID-19. Той заяви, че собственикът на Коменхайм, Дитмар Хопман, който се занимава с производство на лекарства, е обещал през август или септември да има ваксина срещу коронавируса. Хора, кой мислите, че е по-добър халф? Деле Але или Кристиан Сериксен? Кой е по-добър халф? Според не всеки знае, че е Кристиан Ериксен, защото вече е финтер. Лукако вече е финтер, Годин се премести, Де Йонг. Всякакви други се преместиха в състава на отбори. Състав на отбор. Много лошо беше. Защо Роналдо се премести в Ювентус? До сега трябваше да са перфектни Реал Мадрид. Пък те са слаби. По-слаби са. Много са слаби. Са Сон 2 поредни кола. Вау. Сон направо днеска е герой на матч. 3 гола. Брат, това... Не. Защо пропусна его от Канте? Колко съм тъп. Вчера го избрах това нещо, ми много се късмет днеска въобще. Днеска въобще не ми носка. Валверде, няма кой Валверде тук. Лука Модрич тук. Няма кой. Добре, мамо. Килем Бапе. Бапе тук няма кой, защото ще върна за Гризман. БП. Кипа има го и...
споделя посланието на обект. Моята красива тренировъчна партньорка, родената в Аржентина красавица, пък отвърна патицата и газелата. А видеото събра над 34 милиона гледания. Буквално в ролята на треньор на вратарите, пък влезе съпругата на стража на Лудогорец Арена до Сантос. Бързелицът проведе изключително интензивна тренировка край дома си в Разград, а неговата любима умело подаваше топката за специфичните вратарски упражнения. В далечна Исландия защитникът на Левски Холмар Елфсон се подготвя в домашни условия, а неговата дъщеричка му партнираше, най-понякога пречеше в тренировката. Сега прогнозата за времето с Гери Мацуранска. Аз ви желая приятна вечер с програмата на Нова телевизия. Да, не е петък. Да, днеска ще стане интересно. То така ли нацъкаме, няма значение. Ние ще намерим ли ние? Не. Вой, не. Да. На майките му. Ага. Ми ликаме да ядат, аз разбрах, че съм за всичко. Много ясно. Лютко ни даде някой да се вържем. Не. Нямаме вратар. Тъп нещо е това. Едерсон. Чух си. Температура по тия време ли трябва да се хваща? Да. Сега за то да ни кажеш, че си настинал, да. Волверде тук ще използваме. Ето тя ще хареса от драфта, ако не знам добре ли се получи, не ли се получи, как ще е получил. И хора, тук ще завършим с тук една игра. Вчера снимах и пратих видеото ще завършим за последна игра. Това е просто стрим на игри. Това беше видеото. Чай, че не сме забрали сме на играем на онлайн втора част, но в следващия клип ще играем втори епизод за това, че да започваме, защото вчера гледахте видеото. Трябва да сте го гледали много готино. Ще завършим и в този клип. Ще играем поне 5 игри, хора. Значи не е нормално видео, но не лайкне, ако ви харесва, как сме чай забрахме си изиграем драфта, ужас. Айде, защо не да? Тук Дануна има някакво оръжие. Не, защо няма, бе? Защо? Тук тая малка къща ще има. Не, другата би трябвало да има. Не, в тая няма нищо. Кое е малко, за да не се ритнем кръвта малко. Ето вече. Боже, айде да знам, Айде, почна тежката артилерия. Артилерията почна. Айде сега. Папа. Ох, то сте ми оцели. Идем тук малко. Не. И бигай. Тук взимам това оръжие, защото стреля. Не, то си идва.
Не. Макар и другите хапки. Не, как съм бил там, бе? Но ето това. Как ме издразни. Газно. Да. Сега да ми кажеш за такова нещо. Няма да го продължат нещо, ще и пак където. Той е където, в нашата болница, мен е родителите. 43 купи. Това е стрик. И вас да мисля. Объркаха се нещата. Аз тук видях много лъчно оръжие, което... То с това ли оръжие ме уби, ако не уби? Аз по друг въпрос. Бре, сериозно ли, бе? Тук се разчу изглед, че такова. Няма да вземе. Човека ще го изкара. Ох, майко. Тук ще пана сигурно. Не, няма скача, защото ще умра. Защото се знае. 20... не. Не. От 12 минути трябва да минем. Какво тече време? Той ми трябва тук патрони. Тук трябва да има много неща. Има, се повтарят. Трябва да се крие от всички тук, защото